първата неделя от месеца и неделя, в която ще вземем и Господна вечеря, но както казах, ще го направим накрая, както други пъти сме го правили от сега през странната година, през която изтече. И дай Боже, по-скоро да почнем да се го правим по стария начин. Но и за това има време. Господ има време за всичко по слънцето и за всичко, като му дойде времето, тогава става. Как сте? Добре. Добре. Как започнахте тая година? Добре. С Господа. Да, и ние започнахме с молитва, когато бяхме на нова година тук събрани. Започнахме с молитва пред Господа. Това е най-добрият начин. Надявам се да я продължим с Господа. Ако Господ ни даде време да я завършим с Него, да я завършим. Ако Господ ни каже, по-рано ще дойде за нас, е още по-добре, че няма да завършим годината, а ще я продължим вечна горе в небето. Апостол Павел какви хубави думи казва. За мен да живея е Христос, а да умра е придобивка. Колко прекрасно нещо е да си с Господа. Нищо не те плаши. Нито живота, нито смъртта. Защото Господ ходи до тебе. И нека този Спасител, този верен Спасител да продължава да ходи с нас. А най-вече ние да продължаваме да ходим с Него и да го следваме. Защото не Той трябва да върви след нас, а ние след Него. Не забравяйте това. И така. Чудих се и се молих, Господи, кое е словото за първата неделя? Кое е словото за първото богослужение от новата година? Нека отворим нашите библии. Матей, 7 глава. Започвам да чета от 20 стих до 27. И тъй, от плодовете им ще ги познаете. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на Отца ми, който е на небесата. В онзи ден мнозина ще ми рекат: Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонвахме и не в Твое ли име направихме много велики дела, но тогава ще им заявя: аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие. И тъй, всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. И заваля дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща, но тя не падна, защото бе основана на канара. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък и заваля дъждът, придойдоха реките и духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща и тя падна. И падането й бе голямо. Нека наведем нашите глави за момент. Святи Отче, научи ни на Твоята мъдрост. Защото Словото ни говори за разумни и неразумни човеци. От кои сме ние? Дай ни Твоята мъдрост, за да бъдем разумни. Не мъдри спрямо този свят, защото човешката мъдрост е глупост. Но мъдри спрямо Тебе. Мъдри спрямо времената, в които си ни поставил да живеем и така мъдро да броим дните си. О, Господи, молим Ти и тая сутрин, разкривай ни дълбочината на Словото Си и не давай да следваме Твоите повеления. Не само да го познаваме, но да следваме Твоите заповеди. Молим Те и тая сутрин Словото се проповядва отново и отново. Не чрез мъдростта и силата на човека, но чрез мъдростта и силата на Духа Господен. В името на Господ Исус Христос. Амен. Прочитам още няколко от две места от Словото Божие. Прочитаме един стих в Исаия, 28 глава, 16 стих. Исаия 28:16. Една от песните, които пяхме, беше във връзка с това. Затова така казва Господ Еова: ето полагам в Сион камък за основа. Камък отбран, скъпоценен, крайъгълен, за твърда основа.
който вярва в Него, не ще прибърза да бяга. Кой бяга? Който го е страх. Обаче, който е върху този камък, не бяга. Така, чета още. Втора книга на царете. 22 глава. От 1 до 3 стих. Една песен на Давид. Тогава Давид изговори Господу думите на тая песен в деня, когато Господ го беше избавил от ръката на всичките му неприятели и от ръката на Саула. И рече: Господ е скала моя, крепост моя и избавител мой. Бог е канара моя, на когото се надявам, щит мой и рога на избавлението ми. Висока моя кула е и прибежище ми е, спасител мой е. Ти ме избавяш от насилие. Амин. В първият текст, който прочетохме в началото, Библията ни говореше за двама души, които строят къща. Спомните ли си? Защо не са трима? Защо не са четирима? Хора, защото има два пътя. Няма трети. Има двама господари. Няма трети. Има два начина да прекараш живота си. С Господа или далеч от Него, с дявола. Има две места след смъртта. Няма три. Няма посредата нещо. Чистилище няма. Двама души строят къща. Два пътя. Две места. Двама господари. И Словото Божие не запознава с тези двама души. На пръв поглед техните къщи изглеждаха еднакви, нали? При построени вече, нали, къщи изглеждат еднакво. Но се различаваха по едно нещо. Основата. Основата. Казва се за единия, че когато почна да строи къщата, той започна да я строи на канара. А другия положи основите й на пясък. Знаете ли, когато се построи една къща, вече не се вижда основата. Не е много ясно каква е основата, нали? Вижда се само външната част. Защото не можеш да отидеш на приятел, примерно, който има нова къща и ни кажеш: я да видя основата. Нали? Той те вкарва вътре в стаите, виждаш отвън как изглежда, кажеш: о, много хубаво. Обаче основата не се вижда. Тя е останала отдолу. Така е и в днешния свят. Често пъти не можем да разпознаем основата на дадено нещо. Трудно различаваш добро от зло. Кой човек наистина е добър? На кой може да се довериш? Кой няма да ме излъже? Основата обаче е много важно нещо. Основата, върху която градиш живота си. Защото ако и тия къщи да изглеждаха приблизително еднакви, не се различаваха външно, може би, по много неща, оказва се, че основата, на която са изградени, е много важна. И тя е разликата между това дали ще рухне къщата ти или ще устои. Не покрива, не керамидите или тухлите, а основата. Христос какво каза още за хората? Как да разпознаваме хората? Каза: по плодовете им ще ги познаете. Едно дърво, каза, се познава не по хубавите зелени листа, не по мощния дънер или клоните, а по плодовете. И като погледнем тия двама души, да се върнем на хората, които строиха, кой си мислите, че е изглежда по-успял? Отстрани погледнато, ако го гледаме, да ви кажа, не искам да съм на мястото, нали, на пръв поглед. На пръв поглед казваме. Не искаме да сме на мястото на оня човек, който се опитва да копае основа в канара. Вероятно е много измъчен. Вероятно е много трудно. Който е копал основа, знае какво е. Само в пръв съм копал. И тук там имаше някой корен, де се чудиш как да го, нали, избегнеш или да го изкопаеш. А представям си, какво е на канара? И като погледнеш този човек, кажеш: а не, не искам да съм толкова измъчен, не искам толкова трудно да ми е в живота. Като погледнеш обаче другия, градящия на пясък, сигурно изглежда много по-успешен. Работа му върви бързо, напредва бързо, лесно се копае пясък, знаете. Купаеш, хвърляш пясък лесно и си кажеш: е, супер!
Искаш като той човек иска да съм. Бързо напредва, бързо успява, бързо завършва къщата си, а другия още копае основата. И ти кажеш, ето това е успял човек. Нали? Другия гледа, още човек, той има още колко много. Това е успелия човек. Така е в този свят. Пътя на нечестивия в очите на много хора изглежда привлекателен. Колко бързо успява нечестивия? Колко бързо напредва? Той не спазва правила. За него няма закони, за него няма да си е Божи заповеди, за него него е страх, че някой от небето го гледа. Той си прави каквото си иска и напредва бързо. Успява бързо. Забогатява бързо. Казват, ето това е успешен човек. Да градиш, особено в днешно време, да градиш на основа от правда, истина, честност. Това е толкова трудно. Как да бъдеш честен в този свят, в който всички лъжат? Как да си почтен? Това е твърда почва и много бавно се гради. Как ще напреднеш изобщо, ако не мамиш, ако не лъжиш? Как ще успееш? Как ще забогатееш? Това е трудна работа. И много хора отхвърлят това. Казват, не. Он е успешен човек. Виж колко бързо напреднеш, как добре върви. Виж как се развива живота му. Виж, расте в иерархията. Изглежда по-успешен онзи, който строи на пясък. Обаче, какво казва Словото? Псалом 37, 35 и 36 стих си казва: виждал съм нечестивия, страшен и разпрострян като зелено дърво на своята си почва. Виждал ли сте нечестивия в това състояние? Аз съм виждал. Страшен, голям, силен, разпрострял се навсякъде, във всичко, завладял сумати бизнеси. Голяма работа. Обаче следващия стих какво казва? Но когато преминах, и ето, нямаше. Търси го и не се намери. Беше голям, беше силен, беше страшен. Къде отиде? Какво се случи с нечестивия, който така бързо напредваше? Или, брати и сестри, връщайки се към времето, в което живеем, може би се питаме, защо Господи допусна това? Допусна тая пандемия, толкова хора починаха. Самите ние, църквата, колко дълго трябваше да бъдем само онлайн, да ни кажа, че някои църкви затвориха. Може би някои вярващи охладняха. Колко семейства минаха през това. Колко семейства загубиха близък човек от тая болест. Защо изобщо трябваше да преминем през това? Мили брати и сестри, както искате го разбирайте, но когато се обърна назад към изтеклата година, не мога да спра да мисля за Божиите милости. Защото много ясно са видими. Много ясно видими са Божиите милости във всичко това. Може би ще кажете, къде видя милост в това? Защо се случиха тези неща? Това, което прави Господ, е, че разтърси света. Разтърси всички нас, целия свят, и нас, и църквата. И знаете ли защо е милост? И Словото казва за това. Евреи 12 глава, 26 и 27 стих. Там всъщност се цитира едно пророчество от Стария Завет. Чийто глас разтърси тогава земята, а сега той обеща, казвайки: още веднъж аз ще разтърся не само земята, но и небето. А това още веднъж означава премахването на уния неща, които се клатят като направени неща, за да останат тия, които не се клатят. Какво прави Господ? Разтърсва. Разтърсва основите. Разтърсва земята. Разтърсва църквата. Разтърсва вярата ти. Разтърсва моята вяра. Защото има неща, които се клатят. Защото има неща, които са изградени на неправилна основа. И ако, знаете ли кога се вижда каква е основата? Когато дойде бурята, само тогава се разбира каква е основата, върху която градиш. Когато е слънчево, не се разбира каква е основата. Когато има лек, прекрасен ветрец, един морски бриз, не се разбира каква е основата.
Основата се разбира, когато дойде бурята. Когато връхлети бурята. Когато разтърси всичко. И тогава тези къщи, които на гледате, изглеждат еднакво. Даже едната изглежда сигурно по-красива. Тази, която е построена по-лесно. Какво се оказа, че тя падна? Причината беше, че основата ѝ беше на пясък. Нямаше здрава основа. До кога се видя това? Когато дойде бурята. Точно тая буря, която ние в цената на всичко искаме да избегнем. О, Господи, не дай да се случва това. Не ми давай да минавам през това. Не ми... И гледаме да избягаме от бурята. Някои мразят бурята. Но точно тя върши Божията воля, защото разкрива каква е основата. И какво се оказа? Че се оказа, че много хора са градили на пясък. Тая буря показа това. Само бурята може да изяви това. Само бурята може да покаже двама души, които изглеждат еднакво, изглеждат еднакво успешни, може би еднакво вярващи, кой има дълбока основа и кой има плитка основа. Кой е градил на канарата Исус и кой е градил на пясък, на човешки мечти, желания, очаквания. Само бурята може да покаже това. И защо казвам, че тая буря, която Бог допусна до света, е милост Божия? Защото сега, когато разтърси и онова, което падна, което е градено на пясък, имаш време пак да градиш. Преди да дойде Господ. Още не е дошъл. Още не е дошъл. И затова Господ показа милост. Защото вижда, че много са градили на пясък. И той ги разтърси. И събори. Много неща събори. В нас, в очакванията ни, много неща събори. Защото са били на пясък. И това е милост. Защото ще да е страшно, ако градиш цял живот на пясък и не знаеш. И в последния ден дойде Господ, застанеш пред престола и той те осъди. А ти кажеш, аз дори не знаех, че съм градил на пясък. А сега знаеш. И Бог ти показва тая милост, разтърсвайки света, разтърсвайки вярата, разтърсвайки църквата, преди още да е дошъл. И тая буря изигра много добра роля и за църквата, да ни събури, да ни разтърси, за да видим каква основа е под нас, на какво градим. И мога да кажа, че колкото и парадоксално да звучи, имахме прекрасна година. Прекрасна година, защото това, което допусна Господ, е милост. Да ни събуди. По-добре ли е да спиш един духовен сън и накрая да бъдеш изненадан? Ама аз си мислих, че си за рая. Да, ама основата ти не е канарата. Интересното е, много хора, както казах, градиха на крива основа, на фалшива основа. И забелязахте ли обаче двете къщи? Едната беше на канара, другата беше на пясък. Бурята дойде и върху едната, и върху другата. Много вярват, казват, щом съм вярващ, това няма ми се случи. Тая буря няма да дойде. О, не! Бурята дойде и върху тая, която е на канара. Върху тя и върху нея. Даже първо, защото първо за нея не говоря словото. Първо там дойде бурята. Върху тая къща, която е на канара. Разликата не е в това, че вярващия не преминава през тези неща. И никога не му се случват такива неща. Че вярващия не преминава през страдание. Че не преминава през сълзи. Това не е разликата между вярващия и невярващия. Защото едната къща е връхлетя бурята и другата къща е връхлетя бурята. Разликата е, че едната устоя, а другата рухна. И ако някой са градили на такава основа, на едно, как да кажа, привлекателно християнство. О, повярвай, никога нищо лошо няма да се случва. Сега тая вяра рухна. И добре е, че рухна, защото това не е правилната основа. Това е пясъчна основа. Годината е страхотна и подейства отрезвяващо. Подейства на много хора. Тая пандемия разклати основите на целия свят, на съвременното ни общество. И какво се случи? Оказва се, че съвременното ни общество е градило на пясък. Защото всичко рухна. Надеждата им за успех. Тая година толкова ще спечелим, другата година толкова ще спечелим, расте икономиката.
в един момент всичко рухна. Защото това е пясък. Хората само мислят как да печелят повече. Нарушават Божия закон. Бог е казал 6 дни работи, седмия е почивка, отдай го на Господа. А, човек каза, няма такова нещо. Ще печелим 7 дни от седмицата. После казах, ама как, о, само дните, ще работим и нощно време, нощни смяни, за да печелим още повече. И ще нахитрим Бог. Бог каза, те ли? И какво стана? Затвориха бизнеси, затвориха някои предприятия и се оказа, че тая основа е пясък. Че основите на съвременното ни общество са от пясък. И рухнаха много неща. Рухнаха много икономики. Рухнаха много очаквания на човеците. Рухна илюзията, че днес ние, съвременните хора, не сме вече зависими от Бог. Едно време хората вярвали в Бог, защото били много изостанали, били близко до земята и само мислили, че зависят от Бог. Пък ние, съвременните хора, с толкова техника, напреднала наука, вече независим от Бог. Колко ли се смее Бог на такива неща? Ние, съвременният човек, може всичко, не му трябва Бог. Предполагам, че Бог много ме е смешно някой, като твърди такова нещо. И само направя едно нещо. Един вирус, който дори с окото си не можеш да го видиш, беше достатъчен да покаже, че ние сме безкрайно зависими от Бог. Всичко зависи от Него. Нищо от човека, не може да сториш нищо със свои сили, ако Господ не каже, ако Господ не издаде заповед, ако Господ не каже дума и слово. И всички тия илюзии рухнаха. Всички тия пясъчни основи рухнаха. Има обаче едни хора, които не се оплашиха. И бурята не можа да се бори живота им, вярата им, упованието им. И това бяха хората, които са градили на канарата Исус. Нещата в живота идват и отминават, Исус остава същия. Аз съм същия вчера, днес и вовеки, казва Словото. Много неща в живота ще се променят. Едно идва, друго си отива. Едни началници идват, други си отиват. И всичко по някой път рухва, а Господ стои. Е който гради живота си, упованието си, вярата си на канарата Исус. Той стои заедно с Него. И нека ви кажа нещо. Проблема никога не е бурята. Проблема е основата. Каква е основата ти? Знаете ли, това ме радва. Пак ще кажа, има една година, за която трябва да благодарим. Тая е миналата година, през която преминахме, имаме една година, за която да благодарим. Защото тая година и тая буря доказа, че бурята е безсилна към онзи, който е градил на правилна основа. Нищо не може да направи. Ама ще се разболеем. И сме в Божията ръка. Ама ще умрем. И отиваме при Господа. Не може да те поклати от увереността. Защото основата е правилна. Защото основата е канара. В бурята рухва само онова, което е на неправилната основа. Рухна само оная основа, която е от пясък. Оная къща, която беше градена на пясък, тя се събори. Обаче оная, която беше на канара, нищо не може да я направи бурята. И колко е хубаво да живее живота си. Защото сега хората казват, още по-страшни неща не очакват. По-страшни вируси ще дойдат, по-страшни бури не очакват. Много хора сега със страх гледат към бъдещето. Каква ли буря ни очаква? Аз ви казвам, хора, по-добре погледнете каква ви е основата. Няма значение каква буря ще дойде, ако основата ти е Исус. Ако канарата стои по тебе. Бурите ще дойдат, ще връхлитат. Знаете ли, като малък, много обичах, когато вали стяг, дъжд или нещо духа, да седна до прозореца вътре, нали? Да седна отвътре от прозореца и да гледам. Вънка не! Обаче вътре е толкова хубаво. Е толкова приятно. И се чувстваш толкова сигурен. Вънка вали сняг, някаква виелица. А тебе ти е хем топло, хем приятно и гледаш през прозореца. Защо? Защото знаеш, че си на сигурно място. Колко е хубаво, когато знаеш, че си на сигурна основа. Бури върхлитат. Виелици върхлитат. Други къщи падат. Обаче ти си на сигурно място. И ти стоиш. Така се случи в тая буря. Тие, които бяха градили на правилна основа, стояха. Стояха във вяра, стояха в упование,
стояха с увереност пред Господа. Ако има нещо, което ме притеснява, ако има нещо, което, как да кажа, не е за което благодаря, вярно, тая буря разтърси основите на цялата земя, на цялото общество и това е нормално. И излезе, че обществото е градило на пясък, не е изненада, не си го знаехме. Проблема се оказа, че и много вярващи са градили на пясък. Е, там е проблема. Ако вярващият човек гради на пясък, ако уж знаеш за Бога, обаче градиш на пясък. Защото много вярващи се оплашиха. И днеска са много оплашени. И продължават. Не само са оплашени. Вярващи човек, вместо да всява спокойствие и мир там, където отива, има вярващи, дето не само те са оплашени, ами притесняват и другите хора от света. То не бяха чипове, то не бяха ваксини, не бяха белега на звяра. Имам чувство, че те повече гледат към звяра, към антихрист. Вижте, наясно съм, че антихрист идва и ще дойде. Но моят поглед не е към него. Моят поглед е към Исус. Аз не служа на звяра. Няма нужда да го гледам, да го съзерцавам, защото не го харесвам. Аз харесвам Исус и гледам натам. И за това е проблем. Не е проблем, че обществото ни загуби основата си и рухна. Не, вярващите хора, когато градят на пясък, това е проблем, защото те знаят. Хората навън не знаят. Ние знаем. И ако въпреки това, че знаем, градим на пясък, колко големи безумци ще бъдем. Ако някой ми се обиди за това, добре, сърдете се, обаче Исус го каза. Един разумен човек каза, гради на канара, другия е неразумен. Така каза Исус. Ако вярата ми е изградена на това, че Христос ще ми направи щастлив. Нали? И нищо... има едно християнство днес, което се изгражда. Християнството на да се чувствам добре. Искам да ми е хубаво. Да се чувствам добре. По друг начин казвам да ми е кеф. Супер съм. Нали? И това е християнството на удобствата. И то се изгражда днеска в много сърца, защото е много привлекателно. Нека ви кажа, истинското християнство не е това. Истинското християнство е да носиш кръст. Не мисля, че Христос, когато носи кръста, му беше добре. Напротив, даже се молеше, Отче, ако може да ми отмине тая чаша. И не го носеше, защото му е добре, защото му е хубаво, защото му е приятно, изобщо, защото му е кеф. Не. Христос понесе кръста, за да може ние да не носим. Същия, който понесе кръста, каза, ако някой иска да ме следва, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и така нека ме следва. Християнството не е вяра на удобства, не е вяра на комфорт, не е вяра изградена около мене. На мен да ми е хубаво. На мен да ми е приятно. На мен. И всичко е около мен. И Бог се върти край мен и иска да ми направи да ми е хубаво. Не е хора. Бог не се върти край теб. Ти трябва да се въртиш край Него. Света не се върти край теб. Ти трябва да тичаш след Бога. Не е въпросът на мен да ми е хубаво. А да правиш това, което на Бог му е хубаво. А когато дойде момента, това, което е хубаво на Бог, да е хубаво и на тебе, тогава наистина си щастлив вече. Тогава идва радостта. Обаче има път до тогава. И затова много хора, много християни, които изграждаха християнството си въз основа на удобствата, на това, че Бог ще ми направи да се чувствам страхотно. Сега тяхната вяра рухна. Какво стана, Боже? Защо допусна това? Ма нали съм вярваш аз? Как така ще допускаш ти това до мене? Какво стана с тяхната вяра? Помнете, че Христос носи кръст. Каза, че и ние ще носим кръст. Христос пострада. Затова ние не трябва да страдаме. Добре, ама хайде кажете го на апостолите. През колко страдания минаха? Те може би не са го знаели това. Първата църква, през колко гонения мина?
изгаряха ги живи, хвърляха ги на зверовете и се забавляваха да ги гледат. Защото вярата не е относно това да мен да ми е добре. Вярата е да ходиш след Христос, където я те води Той. И много не се иска да сме само във втората част с Него. В победата. Само, че преди победата имаше кръст. Преди възкресението имаше Голгота. И ние не искаме там да ходим с Него, обаче искаме после във възкресението да сме с Него. Не става. Затова днеска и на много християни основата рухна. Защото бяха изградени въз основа на пясък. И се оплашиха. А когато се почини живота си на страх, Словото ясно казва, в любовта няма страх. Съвършената любов изпъжда страха. Ако обичаш Господ с цялото сърце, цялата си душа, всичкия си ум и всичките сили, ти знаеш, че всичко, което идва до теб, е допуснато от Него и няма как да ти навреди, ако Господ е с теб. Пак ще кажа, хора, имайте го това като откровение. Никога бурята не е проблема. Основата е проблема. На каква основа градиш? Бурята няма да ти навреди, бурята няма власт над тебе, ако основата ти е правилна, ако основата ти е на Исус. Да, тя ще дойде, ще те връхлети, но основата, която е здрава, къщата се стои, не беше повредена в нищо. Ако вярата ни е изградена въз основа на личното мое добруване, тя ще рухне един ден. От тая буря или от следващата буря, тая вяра ще рухне, тая къща ще рухне. Обаче, ако вярата ми е изградена въз основа на канарата Исус, аз не вярвам в Исус, защото Той ще направи... Значи, много пъти искаме Христос да ни е слуга. Объркваме нещата. Той ще направи така за мен, Той ще направи така за мен. Разбира се, че Господ ни изцелява. Разбира се, че Господ ни благославя. Разбира се, че Господ ни пази. Но знаете ли, основната причина, поради която вярвам в Христос, защото Той е Бог, това е достатъчна причина. Той е Бог. Колко ще ме благослови? Кога ще ме изцели? Това е в Неговата власт. Но не за това вярвам в Него. Вярвам, защото Той наистина е Бог. Какво ще ми даде? Дали днеска ще ми даде радост или сълзи? Това не е означение. Той остава Бог. Дори в сълзите, дори в бурята. Така че моята вяра не е относно моето лично добруване, а относно това да служиш на Господа. Ако аз служиш на Господа, понякога преминаваш през бури и тежки страдания. Но ако основата ти е правилна, те не те повреждат. Тази година подейства събуждащо за църквата Христова и беше полезна да ни разтърси. И онова, което се хвати, защото може, има и такива случаи, когато половината от основата ти е на канарама, другата половина, половината от живота и пак не е добре, защото къщата на един лек учива. Това подейства събуждащо за нас, хора. Господи, има неща, които се клатят в живота ми, които падат. Май не съм ги градил на правилна основа. И най-хубавото е, че Господ все още ни дава шанс. Имаш време, братко, сестро. Имаме време. И това е милост. Ще бъде най-голямото безумие за нас, ако си градил на пясък и видиш, че сега в тая буря всичко рухна и пак вземеш да градиш на пясък, това ще бъде най-голямото безумие. Толкова хора и толкова християни повтарят едни и същи грешки. Едни и същи грешки. Изгради нещо. Господ каза, не е това, градиш на пясък. Дойди бурята, събори го. Той, колко тежко. Да, и почва пак да гради на пясък. Защото не му се гради на канара, защото е трудно. Добре, по-лесно ли е да градиш няколко пъти? На къща. Най-голямото безумие ще бъде след това разтърсване, след това събуждане и когато видиш, защото човек ще не ще се изпитва в такива случаи, изпитва сърцето си, изпитва живота си и когато видиш, че има проблем, утре като мине бурята, да забравиш за него. Всичко е окей. Нали, важното е, че свърши. Много хора сме така. Когато дойде изпитание до нас, о, Господи, само да мини. Не, има един въпрос преди това да мини. Господи, на какво ме учиш?
Какво ми показваш? Нещо искаш да ми кажеш? Какво трябва да разбера от тая буря? Какво трябва да променя в живота си? Коя е, има ли основа, която е на пясък в моя живот? Онова, което е рухнало върху пясък, не го гради повече. Пак ще падне. Безсмислени усилия. Пак ще падне. Промени мястото, на което градиш. Промени упованието си, вярата си, на къде са насочени. Не са съсредоточени в мен и в моето добруване, а в Господа на силите. Може би е време да си облечем работните дрехи и да се захванем за работа. През тая година. Да сме готови да се изцапаме, да сме готови да се потрудим здраво, да сме готови да се изпотим, да сме готови да ни боли, защото някой път, като работиш, чука се, удреш пръстта. Когато работиш, боли по някой път. И може би трябва да облечем работните си дрехи, да се облечем външната визия, че всичко ми е наред, аз съм страхотен вярваш. Айде да се облечем тая лицемерна маска. Да облечем мръсни. Вика, имах желание да направя нещо, но викам, айде да не ви стресирам от началото на годината. Имах намерение да дойда с работните си дрехи и така да проповядвам. Обаче викам, айде ще се оплашат хората още първата година, ще кажат, брат Янчо, нали, какво му стана, от коронавируса ли е? Нали? Но хора, трябва да си облечем работните дрехи духовно. Трябва да захванем поста, молитвата. Някой не иска да постят, защото им се дояждало. Хайде! Какво очакваш, когато постиш? Да се доспи. Ами обикновено ще се доеде, защото не едеш по време на пост. Хора, време е да положим усилия. Време е да запретнем ръка и да спрем да търсим лесно християнство, лесен начин. О, ще кажа на църквата се моля за мен. Няма проблем. Църквата ще пости се моля за мен, пък аз, нали, не става така. Това е пясъчна основа. Облечи си работните дрехи. Цапай се. Положи усилие. Изпоти се. Но положи основата си на канара. Защото идват бури, хора, наистина идват бури. Словото го казва. Те няма да са изобщо важни, ако основата ти е на канара. Но ако не е там, и най-малката буря може да те разклати. И така, в заключение ще кажа, чудесно е да разбереш, че бурята няма власт над тебе. Каквато и да е тя, колкото и голяма да е, няма власт над тебе. Ако си градил на правилната основа, бурята няма власт над тебе. Чудесно откровение е, че бурята е без значение. Означение е основата. Също така, ако имаш правилната основа, каквато и буря да дойде, ти ще устоиш. Някои християни идват при мен и с притеснение казват, брат Янчо, като виждам какво ни чака, не знам как ще устоим, не знам. Ако основата ти е здрава, що се питаш как ще устоиш? Канара е Христос, пяхме. Давид казва, изпита на помощ е Господ. Канара. Канара на спасение. Крепост. Ако градиш на тая основа, как ще устоиш? Лесно. Той те държи. От него черпиш силите си. От основата. Каква е основата ти обаче? Някой сега сигурно възникнаха тия мисли в него. Брат Янчо, като не знам коя ми е основата. Ами ако искаш да разбереш, Бог ще допусне буря в живота ти. И ще разбереш. Защото бурята единствено показва каква е истинската ти основа. Знаете ли, бурите са един много добър барометър относно това какво е нивото на вярата ти и упованието ти. И те много ясно показват доколко си израснал в вярата. Ако трепериш и се криеш, оле, умряхме, оле, загинахме. Помисли си на каква основа градиш. Когато мина тая буря, какво показва барометъра в тебе? Не ми казвай. Пред Бога да е отговор. Господи, как преминахме през това изпитание? С страх, с треперене, с ужас или с увереност, с крепка вяра? Аз знам в кого съм повярвал, казва апостол Павел.
И в смърт и в живот вярващия човек не се поклаща. Като човеци, ние може да се стеснем от всичко, обаче основата ти държи. Основата Исус ти държи. Затова, какво показва барометъра на бурята? Дай си отговор днеска и започни, ако е нужно, нов градеж. А от онези от нас, които са градили на канара, мога да им кажа единствено, продължавайте, хора. Продължавайте, градежът ни не е свършил. Докато Господ дойде, не е свършил. Продължавайте. Имаме още какво да изграждаме. Нека Бог да ни благослови. Нека се молим. Алелуя. Боже, дори в бурята виждаме Твоята милост. Дори изпитанията вършат Твоята воля. Защото накрая, след като преминем през всички тях, ще бъдем пречистени като злато. И Господи Боже, днес погледа ни се отправя в една посока. Поглеждаме коя е основата ни. На какво изграждаме вярата си, на какво сме стъпили, на кого уповаваме, какво вършим. Господи, колкото и да казваме, че уповаваме на Тебе, ако живеем в страх, ако живеем пълни с страхове и с ужас, ако бягаме от всяка буря и се крием, ако вярата ни рухва при най-малкото изпитание, тогава очевидно основата ни не е правилната. Поглеждаме към нашите бащи във вярата, поглеждаме към апостолите, поглеждаме към ранната църква и като видим какво издържаха те, какви изпитания, какви бури преживяха, самия апостол Павел през какво премина. О, Господи, те са пример за нас. Пример за правилна основа. Пример за здрава основа, основа на канара. И с радост казваме, ти си нашата канара, Господи. О, не е лесно да градим на канара. Не е лесно в този безбожен свят да живеем с Бог. Не е лесно в този свят на лъжи да живееш в правда, в чистота, в истина. Да градиш на канара е трудно. Но само един от двамата, които градяха, беше наречен разумен човек. Разумният е онзи, който чуе твоите думи и ги изпълнява. Който не на външен вид, не си дава вид, че е християнин, а който наистина носи вяра вътре в себе си. Наистина основава вярата си върху тебе. Не върху клатещите се и рухващи неща от този свят, а върху тебе. Господи, върху какво е моята вяра? Бурята показва добре. Коя основа е канара и коя основа е пясък. И когато премина тая буря и преминава върху нас, Господи, каква е моята основа? Кое се разклати в мен? И кое е рухна? А кое остана? Боже, помогни, когато видим кое е пясъка и кое е канарата, да спрем да градим вече на пясък. Да градим на Тебе. На истинската канара. И нашата вяра, нашата надежда, нашето упование и основа да е в Тебе. Всичко друго в света рухва, но Ти стоиш. Словото Ти стои довека. Така че, Господи, основаваме живота си на Тебе. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Мили приятели, моля се, това да не е някакво новогодишно пожелание. Някои решения, които вземаме, тая нова година, ще спортувам, да речем. И после, нали, остава за другата нова година. Бих искал това да е решение, което да вземем, да градим на правилната основа и да го вършим, не просто решение. Бъдете благословени. И хвалим Господа с една последна песен. 537. Господ е канара моя, казва тая песен. Ще хвалим Господа по времето на тая песен, ще мине и дискус за нуждите на църквата.
скъпи брати и сестри, ще завършим с една молитва, след което ще започнем раздаването на Господната вечеря. Така го правим последните пъти, за да може след вземането на Господната вечеря всеки да е свободен да тръгне, а хората, които не са тук, ще могат да дойдат до 2 часа. До 2 часа ще раздаваме Господна вечеря, да приемат и те Господната вечеря. Искам да напомня за реда на службите. Първо, сряда и петък нашите служби продължават по нормалния сред от 18.30 и в неделя сутринта от 10 часа. Реда на вземане на Господна вечеря. Отново искам да напомня. Когато разчупим хляба и когато дяконите приемат и започне и църквата да приема, ние ще каним. Не ставайте и не се подреждайте по редицата, защото не се спазва дистанцията. Ние ще ви поканим кой ред, кога да тръгне и кога да стане. Докато не ви поканим, моля, не ставайте. Ще стане по-бързо, ако не се сбиваме на едно място. И трябва да спазваме дистанция. Преди всеки да дойде отпред, всеки сам ще си взема от хляба и от чашка от виното, но преди да дойде отпред, ще му бъде, точно тук ще му бъде даден дезинфектант, за да се дезинфекцира, така че да може сам да си вземе. Младежите ще помогнат с дезинфектанта. Моля да не бързаме. Няма за къде да бързаме. Денете за Господа, хора. Амин, да. Още по-хубаво да останем в Божия дом. Това е най-хубаво. Това искаше да ви да живея в дома, Господен. Така. Тая редица ще вземе от тая маса тук. Това крило ще изпратим хора да има пред крилото, когато излизате един по един и там не се струпвате на вратата. Един по един излизайте, когато излизате на вратата, ще ви бъде дадена Господна вечеря. Тук, понеже масата е само една, малко ще се наложи повече да изчакате. Ще започнем тук и тая редица. Но не се притеснявайте. До 2 часа ще свършим. Така че няма за къде да бързате. Нека се изправим сега да завършим с една последна молитва. И аз ще моля брат Живко от младежите, ако обича, нека ни води в тая молитва.